Здравейте! В момента разговаряте с Велико. Доктор Русев. Така. Съпроси с 12%. Има здрави зрители. Аз съм доктор Стойко. Аз съм доктор... Така. В момента ръкавици имаш ли? Нямам ръкавици. Без ръкавици стая къщи. Да. Добре. То да. Тука. Така. Господин докторе, ще извинявате? Я да видим как бъркате отзад на прасенцата. Ето, така, правя ми така, разбираш ли? Доктор Тодоров съм. Дойдох да гледам прасетата с 12 прасенца. Дадах да лекувам прасето. Иначе има хубави прасенца, да са живи, здрави. Ще ги празнуваме. А? Ще ги празнуваме. Барта ме види. Ще присна на селото по 200 лева на прасе. Който иска да заповяда за прасетата. Иначе без пари аванс ни давам. Ересия ни давам. Кажете ми. Иначе без пари ни давам. Така. Господин докторе, знаете, може ли да видя майката как е пътката? Ето, заповядайте, вижте. Чакай, господин докторе. Ето. Ама тя е много кръв има, защо така? Така, то ничи. Така, гледай, чеки ще реши. Чекай, взем се реши. Чакай. Да, сега в момента господин доктора бърка отзад на прасето. Чакай. Да, в момента дърпа она е работа клитора. Да. Доктора се знае работата, опува го. Айде, махи ми срано. Като се ляга там горе му. Гоши! Чек, айде, чеки. Значи бе, Рома и Сенги, ако прежана Иван Баса казвам. Тя тъм. Давай. Качал. Чек, али джиком, чек. Ще гълче кили му нада. Деме да си кем кафар си. Да. Ето, той на прасетото. Той стига на прасенцето, коя е работа? Оната работа. Коя е работа? Путката? Да. Той от путката, така ли? Да. Той е Сона. клитора. Той е сона. Да. Той е, значи? От прасенцата. Той да, от путката си за клитора. Да. Да. Велико, сега на прасета, Да. искам ти да скочиш. Аз не мога. Защо не можеш да скочиш на прасета? Аз съм доктор, колкото мога, оправям. Ама господин докторе, няма да ви платя, да знаете. Иначе да са живи, здрави, Да, до година, мерси, пак да има толкова прасенца. мерси, ще ме почерпя. Па на бомбонка, па на биричка ще пийнем, ракичка, нямаш проблеми. Дежета, да каже, много хубаво прасенца имате, Да, да са живи, здрави, като дойде да се почерпим по една ракица, шешовка, салатка, Да. иначе няма прасенца. да. Господин доктор, ще извинявате. Кажи, След колко време прасето ще трябва да прави секс? след 12 месеца. След 12 седмици има право на секс. Да. Тя няма да издържи до тогава, господин докторе. Доктор, ама кажи, има много малки прасенца, то веднага не става. Ама докторе, тя ще има сърбежи. Сърбеш, като имаш учеше. Не. Нали казахте преди малко, от секса по-друго нещо няма, най-хубавото е секса. Да. Тъй ли, господин докторе? Господин докторе, ще направите ли един секс с прасенцата? Мога. Защо не можеш? Аз, те трябва да има майка, баща, Да. да скочи, да направи. Ами господин доктор, вие нали имате много голяма бургия? Аз
Ами да вкарате бургията там, Не мога. да направите една дупка. Сега не Ма мога. в задника искам да правите, не в оная работа. Не мога. В задника. Не, чакай сега. Няма, чакай. Ади ще правим клипа. Давайте идеи. Моля ви Не се. мога, не мога. Господин докторе, Взимайте прасенцата. Взимайте прасенцата, виж колко хубави са прасенцата. докторе, Да, кажи. ади в момента имаме на работа, че ще правим един секс. И спирам до тук е клипа, да знаете. След време пак господин Нетко Андреев Иванов от село Василево пак ще направи най-хубавите клипови. Так.